Електронното помагало по езикова култура е разработено съобразно съвременните образователни тенденции да се използват възможностите на онлайн обучението. Продуктът спестява време, дава възможност за онагледяване и разясняване на материала чрез анимиране и озвучаване, както и за проверка и самопроверка на усвоените знания. При изготвянето на материалите за електронното помагало по езикова култура е приложен дългогодишен опит на преподавателите при подготовка на зрелостници и кандидат-студенти. Учебното съдържание е поднесено така, че едновременно да бъде изчерпателно, ясно и достъпно, с цел обучението да е максимално ефективно. Теоретичният материал е систематизиран на базата на утвърдени академични източници. Електронното помагало по езикова култура обхваща цялостно основните теоретични постановки според дяловете на българското езикознание – фонетика, морфология, синтаксис, лексикология и стилистика. При изработването на продукта акцентът е поставен върху практическото прилагане на правилата и проверката на усвояването им чрез различни видове тестови задачи. Учебното съдържание включва различни нива на обучение за придобиване както на базисни знания и умения, необходими при подготовка за държавен зрелостен изпит, така и на допълнителни, като второто, по-високо равнище във всяка урочна единица е обозначено с иконка. Всеки един от дяловете на езикознанието започва с илюстрация и цитат, които целят да провокират интерес и размисъл у обучаемите и да насочат тематично към учебното съдържание. Например, раздел морфология започва с мисълта на Морис Уландер от книгата Морфология на езиците. Когато Адам оформи езика, както грънчарят с томната, първият човек се проявява като занаятчия езиковед. Основните теоретични постановки са представени чрез схеми и таблици. С цел отработването и самопроверката на знанията и уменията, които трябва да бъдат придобити, след всеки дял са разработени практически задачи с различна степен на трудност, упражнения, тестови задачи и тестове. С най-ниска степен на трудност са упражненията, които проверяват придобитите знания. Тестовите задачи имат за цел да проверят нивото на усвояване и умението за прилагане на конкретни базови правила. В тестовите задачи са използвани цитати от литературни творби, повечето от които са включени в конспекта за зрелостен изпит. С това се цели обвързването на материала по български език с този по литература. След съответната урочна единица има линк към тестовите задачи, които са обособени в два изпитни формата – формат за държавен зрелостен изпит и формат за кандидатстване във ВУЗ. Сред решаването на упражненията и на тестовите задачи, обучаемият може да провери крайният си резултат, процента на успеваемост, както и кои от дадените отговори са верни и кои грешни. Причините за допуснатите грешки могат да бъдат разяснени с помощта на преподавателя или чрез припомняне на съответните езикови правила. Препоръчително е упражненията и тестовите задачи да бъдат решени отново след усвояването на теоретичния материал, включен в съответния дял. След всеки дял от езикознанието има и тестове за проверка на усвоените знания и умения, които също са обособени в два изпитни формата – за държавен зрелостен изпит и за кандидатстване във ВУЗ. Към резултатите от тестовете за самопроверка, след всеки дял има и разяснения защо даден отговор е верен или грешен. Когато обучаемият допусне грешка при решаването на теста, в отговора той ще може да разбере само защо отбелязаното от него не е вярно, но няма да види кой е търсеният отговор. Целта е обучаемият сам да стигне до верния отговор, като преодолее пропуските в знанията си и реши теста отново. Нивото на придобитите знания и умения след цялостният курс на обучение се установява чрез два обобщителни теста – формат за държавен зрелостен изпит и формат за кандидатстване във ВУЗ. Електронното помагало по езикова култура може да намери приложение както в учебния процес по български език в среден и в горен курс, така и при подготовката за държавен зрелостен изпит и за кандидатстване във ВУЗ. Помагалото би било полезно и при подготовка на студенти за изпити по езикознание и практикуми по езикова култура.
Продуктът може да послужи на всеки, който би желал да повиши нивото на езиковата си култура и да усъвършенства комуникативните си умения с цел да увеличи своите възможности за пълноценна социална реализация.